щанда на Талса и представителство за България ММ сервис на изложението Ануга Кьолмесе. Тук имаме всички кутер системи за котиране на месо и всякакви продукти, от най-малките кутерчета до по-големите. Всички желаящи да посетят щанда на Талса на изложението да заповядат хале 6.1 тази седмица, щанд CO091. За повече въпроси на mmservice.com или на телефон 0389-232-18. Ето и най-новата машина, която е на Талса. Бутална пълначка с автоматична пресукваща ръка. Наистина много добро изпълнение. Очакваме запитвания за проявен от вас интерес.